Дами. Честит празник още веднъж, да, на всички дами, които празнуват. Точно така, и за това мисля, че е много подходящо да видим следващото видео с две емблематични майка и дъщеря, Стоянка Мутафова и Муки. А? Много са темите, които ще се засегнат. Предстои сега на 12 март в зала 1 на НДК. За втори път да бъде честен 97-я рожден ден на голямата Стоянка Мутафова. Няколко дни след това на 15-ти пък в залата на Нефтохимика в Бургас ще бъде представена книгата, която написа Муки за нея. Добър вечер, столетие мое. Но нека да ги видим и да им се порадваме малко. Съвсем наскоро мина юбилейния спектакъл 70 години на сцена Стоянка Мутафова, обаче естествено не стигнаха билетите и сега отново предстои 12 март. Аз мога само да се радвам, защото какво да ви кажа, вече съм на години, когато нямам така, както беше някога, толкова много представления, че малко ти идва до тук. Сега чат пат е, който е по-добре, заради това, че не съм вече... Не мога да кажа първа младост, ами с никоя. Абе, играя, ама сига вече, защото остана малко повече. Мога да се намеся тук, че не стига. Не стига. Имаш доста голяма потребност и от сцена. Така приказвам, обаче не мога да си представя живота си все още без сцена. Колкото и да е уморително, все пак е повече зареждащо, така ли? Не, не е уморително. Не, например, тази вечер си имам една, какво играя, една много малка роля. Но ми е приятно да играя, защото винаги измислим нещо ново. Аз не знам роля, в която ти да нямаш успех. Има ли такава? Не, не, няма. Та е па малинка роля, тя е тая шпинга. Колкава роля е, тя па има аплауз след аплауз. Коя е ролята, за която най-много си се притесняваш? Знам, ти си първата, която е снимала гола сцена във филм. Да. Тя ли е или друга? Там Бина Желязкова ми погоди този номер. И вика, сега вие тук сте във водата, никой няма да ви види. До тук сте. И обаче мен ме измъкна. Викам, що му я вадиш навън към Абино? Зарезил ще стане. Ти що ми играеш там, където аз съм режисьор, зарезил не може да станеш. И това е верно. Тя в моето лице, в ролята, която играя, вкара всичкото онова, което трябва да каже една жена за всички неща около нея. Винаги изглеждате прекрасно. За жената, колко е важна тази суета винаги да изглежда добре? Аз съм суетна като с повечето жени, но не прекалено суетна. Обичам хубавите бижута. Искаме се малко да си поговорим по-женски сега за празника 8 март. Кажи ми как през годините си го празнувала? Никак. Го ли уважаваш този празник? Не. Такъв вид празници нямаше по мое време, докато растях аз и като израснах и като така. Така че ми беше малко чуждо. Даже някой път детето, като ми донесеше цветя, викам, що ми носиш цветя? Еми как, що? Тя се чуди, що се чуди аз? Тогава много, много го уважаваха този празник. Аз съм била млада тогава и съм ходила с мои колеги. Празнували сме 8 март. Обичате много и чудесата, които са ви случвали в живота. Кое е така най-ценното, като се върнете назад? Когато се родих аз. Тук само ми напомняш нещо. Тя като се е родила, вярно ли, че в родилния дом са я объркали, са ти дали друго бебе и ти веднага си познала? Веднага познах. Те беха две недоносени. Тя е осмаче и още едно осмаче. Но детето, което ми подадоха, за да го кърме, каза, то не е моето дете! Ама така, като че ли някой има пари с ток. Ама чакайте, не, моля се, къде ми е децето? И аз ама мисля, че нещо е станало с него. Чакайте, чакайте, грешка е станала. И след малко ми донесеха госпожата. Майчинското чувство, да. Случи да си с някое друго. А ти представяш ли си живота ти другаде да беше отраснал? Не, може и да беше по-хубав, знам ли? Не си го представям, защото ето 40 години вече след загубата на Нейчо Попов, ние с нея сме се свързали като давник за сламка. Изглежда, че има някаква кармична връзка. Не можем една без друга, но не можем и една с друга. И двете с Муки ставате артистки на пук на родителите си. Ти тогава на твоите, ти пък на нея. Много израснах в театъра.
Бях с много едно съзвездие от артисти. Калоянчев, Парцале, Невена Коканова, Татяна Лолова. И всичкото това нещо с детските си очи, аз реших, че задължително трябва да стана актриса, независимо от това дали някой е против тая цялата работа. И доста време бях в младежкия театър. Аз сама се отказах. Сама си отидах от театъра. Защото бях в сянка. Трудно се понася тази сянка. Но напоследък успях да се кача на сцената благодарение на Евгений Боянов с книгата «Добър вечер, столетие мое». Така че това си е пак някакъв вид качване на сцената по друг начин, и то с майка ми, нещо, което цял живот съм го мечтала. Живяла си в три различни исторически епохи. Първо монархия, после диктатура, демокрация. Да. Кога беше най-хубаво? Да ви кажа, право на мен беше най-хубаво през монархията. Защото бях още училищка в гимназията и вървеше ми училището много. Много добро семейство имахме. Баща ми беше известен човек, майка ми също. И двамата бяха така много образовани хора. Възпитанието, което ми даваха, беше много да бъда свободна, да се чувствам свободна. Нашето семейство беше весело семейство. Единственият малко по-строг човек беше баба ми, ама ние обръщахме внимание. Имах пълна свобода. Аз бях много и много палава. И катерих се много, аз по земята почти не ходихме по оградите и по дървета и по чандиите. Имахме едни комши, много ги дразних, като им не дразних кучето. Такова удоволствие ми правеше. Да ме пита човек защо. Ти си признавала много пъти, че си хулиганка, била, да. И не си се променила. Това ли е успешното, да не се променя човек какъвто е? Трябва да си останеш такъв какъвто си. Страхотно. Да. Много готина хулиганка. Най-зареждащата актриса, която аз познавам. Бях на нейния рожден ден в зала 1 на 2 февруари. Много хубав спектакъл се получи, наистина препълнена зала. Те и затова направиха следващата дата, защото просто много хора искат да я видят на сцена. И тук на мен ми е много интересна темата за това какво взима и какво дава сцената. Защото тя сама казва, че се поизморила, но същевременно не може да слезе. Със сигурност обаче ни не е взела от духа и защото тя притежава такъв младежки дух, че дори сме си правили селфи видео. Кристи, нещо, което ти няма да одобриш. Тя не е разбрала какво правиш. Напротив, тя... Защото няма да одобри тя това нещо. Много добре знаеше, наистина. Да, тя е съвременен. Тя е уникална, духа е по-младежки, може би дори от моя. И, да, кажи Евче. Само да довърша, извинявай, Кристи. Да. Така тя много прилича на моята маминка, която вече не е сред живите, за съжаление. И аз всеки път, когато имам тази възможност и го казвам, и тя само ми казва. Пак ли това ще ми каже? Знам, помня. Наистина много сантиментално. Феноменално е това, което прави Стоянка на 97 години. Това, че е безкрайно талантлива и че страшно си обича работата и не може да си представи живота без сцената, е ясно. Обаче много пъти съм си мислила, аз с нея така, като си говоря, и тя зачекна тук тази тема. Колко е важна вътрешната свобода. Тя е такава и до днес, защото е възпитана. Тя е в много интелигентно семейство. Бащата е известен писател, Константин Мутафов. Майката е изключително също изискана дама. Тя завършва класическа гимназия, с ученичка на голямата Блага Димитрова. Въобще това е човек, който разбира старогръцки и латински. Да. Много по-дълбоко и много по-сложно това, което видиш. Но вътрешно, изключително свободен човек. Това мисли, че е много трудно, че много малко хора го имат и го притежават. И това е идеалният вариант за възпитание. Интелигентни хора, добро образование и да внушиш на детето, да му дадеш чувство за свобода. Пък като има талант и като Стоянка, става Стоянка Мутафова. Обаче рядко се случва Стоянка. Искам да се поздравя Евгений, за който Муки спомена. Той много добре се грижи за тези две жени и често е в тяхната компания. Много поздрави му изпращаме. Евгений Боянов, да, от издателството, което направи «Добър вечер, столетие мое», книгата на Муки за Стояна. Наистина
Фото и да кажем, имам чувство, че ще бъде малко, но тук... Ми да кажем нещо за Муки, защото тя каза, нещо, че се е била в сянката и сега продължаваме да говорим за... То не може... Видиш ли на екран Стоянка Мутафова, видиш ли на живо, тя грабва цялото ти внимание, обсебва всички около себе си и всичко, така че разбираемо, че говорим, разбира се, първо за нея, но Муки... Муки е страхотна. Муки, това е голямата болка на Стоянка. Те си говорят открито за това, понеже винаги се сравнявали Муки с невероятния, безграничния талант на Стоянка. Всъщност това е причината тя да се откаже от актьорската професия. А тя е талантлив човек. Аз талантлив не съм човек. Е гледала никога, но съм младежки... чувала от колеги. Да, тя отдавна се отказала. Да. Не е трябвало да се отказва изобщо. Може би да. Но те са наистина, тъй като те са ни съседи. На нас с Юлиан, главно Муки сега се разхожда повече по улиците. Те са емблематични. С новото куче, да, имат ново куче сега. Те са емблематична двойка майка и дъщеря. Аз си мисля, че по принцип майка и дъщеря си е връзка за цял живот. Но някои, като примерно Стоянка и Муки, тъй като Муки няма, нали, партньор в момента, и абсолютно аз не мога да си представя Стоянка без Муки. Както напоследък не мога да си представя Силвия Кацарова без Теди Кацарова. Но това са много симпатични такива. Да, отношения майка-дъщеря, така. Майка-дъщеря, да. Стоянка Мутафова с всичките прекрасни достоинства и много властен човек. Аз съм чувала от тях самите и от Муки. Тя не е одобрила партньора, който и до ден днес ще говори, о, не грък там, дето, така и така. И Муки не мълчи също, да. И тя не остава длъжна. С тях е много забавно и много весело. И те самите казват, много се карат, но не могат една без друга. И нещо друго не мога да не го пропусна. За мен Стоянка Мутафова на 97 години е модна икона. Да. Абсолютна класа. Значи, казах ви тук и в паузата, понеже ви хода понякога на гости. Винаги с перли, винаги с прическа, винаги тя има едно любимо учинчило, едно на метало през зимата в сиво и бяло, с което ходи. С кожени пълта, винаги с червил. Страшно ми харесва това нещо. Просто как... класа. Абсолютно. След всичките хубави неща, които казахме, на мен ми е малко неловко да засегна една друга тема за голотата, в която ставаше въпрос за видеото. Как голотата може да не е пошла? Точно да... това исках да поговорим, когато Бина Желязкова я въвлича в това приключение екранно и казва, щом аз режисирам, няма да се изложиш. Няма да станеш за резил, не се притесняваш. Той филм има някакви перипетии, но в тази връзка, понеже Стоянка и Калоянчев живееха в един блок, в един блок, напредната улица беше Татяна Лолова и така нататък, във връзка с голата сцена на Стоянка, един от първите български актьори, който си показва, също гол се показва, макар и задни части, е Георги Калоянчев във филма Езоп. Така че Стоянка Мутафова и Георги Калоянчев са сред първите актьори, които са съблекли в киното. Но това, което каза и ти, виж как голотата може да не е пошла. Да. Голотата може да е изкуство и да... Когато е оправдана начина, по който е поднесена, ако е необходимо да има тая голота в тая сцена, и съвременното изкуство, говорихме скоро за тези модерни автори на различен вид, и сценично, и изобразително изкуство, които без да е необходимо вадат някаква голота, за да продадат, за да се случи изкуството им, за да... без... ненужно, не знам, няма да казваме едно име, скоро говорихме, дето се чудихме, алтернативен автор ли е този, наистина ли е толкова ценен, след като е признат по цял свят. Ние ли не го разбираме, но никой не би се замислил за голотата, ето в тая сцена, за която говори Стоянка Мутафова. Нужна ли е и защо е направена? Голотата е част от изкуството. Тя не е самоцелна. Това е. Никой не протестира срещу това, когато има смисъл. Именно тук дори по-голямата тема не е толкова голотата и скандала, а самоцелността в изкуството. Дали правиш нещото искрено и естествено и защото има смисъл от него, или просто защото знаеш, че тази форма ще продаде там никаквото съдържание. Юли, в операта голи сцени? Да, има. Има ли? Саломе. Има вуали. Танца на девете вуали. Да, вуали, ама прикриват леко. Там има дори някои
по-нормално изглеждащи оперни певици, показват една голема част от необлеченото си тяло, така да кажем, в тази песен с... Не, тия, които ще ти харесат на тебе, обикновено не го правят. Да. С много вуали. Те са с много вуали, но аз като гледам, като говорим за Стояна, се сещам какво е, дето Криси каза. Тя е от едно много интелигентно семейство. Самата тя е интелигентна и много образован човек. Но си спомням в моето детство, тъй като ролите, които тя играе, са винаги играе една баба Гичко, дали са създадите, на селенка, на такава. Първият момент, в който обаче я видях на живо, и ти виждаш една жена, която ти играе комедийни роли, но ти иде да кажеш добър ден, госпожо, и да свалиш шапка, ако имаш. Излъчването, което го има, а това е нещо, което не се купува, което не се прави. Излъчването е в духа, в дисциплината. И тя, която всички свързват с комедия, тя за мен сред най-големите аристократки. Точно за това става. Много интересно и това как и двете стават актриси на пук. Нали, казват ти вашите бенеде и тръгни по друг път. Такова да. Ти обаче държиш си на своето. Аз самия не съм минал по такъв път. Нашите никога не са ми казвали къв да стане и къв да не стана. Слава Богу, защото аз икономист не мога. Или юрист, примерно, или доктор. Но вие имали ли сте такива някакви амбиции родителски, дето е трябвало да оправдават? Аз трябваше да ставам спортист. Аз трябваше да бъда спортист в фамилията Пламен. Какво е Пламета? Винаги е бил Гърчев такъв. Нищо. Да. И според баща ми аз трябваше да продължа поне до казармата, за да изкарам спорт на рота. А аз в момента, в който чух музиката и удоволствието, смисъл да правя музика, макар и в съвсем елементарно ниво с китарата, забравих за всеки спортни роти и за всеки спортове и подобни работи. Въпреки всичко, мисля, че нямаше да стана добър спортист. Или пък може би ще да стане. Не се знае, Юли, такава ти е. В момента, в който нашия отбор започваше да губи, за мен това беше края на света, да, когато гледам останалите около мен, които не им пука. Всичко, което... Не можеш да понасиш загуби, ти ще получиш инфаркт. Ми трябваше да избереш индивидуален спорт. Бях капитан на отбора и знаеш ли кога ме лишиха от капитанство един треньор, който вече не е между другите? Не. На един матч с ЦСКА. Имах си казвай на друг матч. Ни добре са те решили. Те изпукваха ни гуменките от ЦСКА отбой. И в поредния матч беше така. Те ни водят и очевидно ще ни бият. И нашите ви казвай. Не, това реално наистина е така. Родителите могат много лесно да ти отклонят от пътя, който евентуално ти би искал да следваш.